Mesmo pac, as, imã, imã, logo paz. Prava é prava, coisa paz. Isso é que é VA. E se cada em p***as, onde se o faz. Здравейте всички от VBOX 7. Аз съм Индиан Спарко. И днес ще ви покажа как да оцелеем в пещера само с торч, ове, с луд и с зомби месо. И още няколко работи, те ни гледат, това са фенове! Мах се! Така, убихме феновете. Добре. Сега влизаме навътре. В тъмните пещери на Майнкрафт. Тук намерихме въглен и айрон. Трябва да вземем всичко възможно. Като така всичко възможно, бе. Трябва да вземем всичко, дет намерим. Защото трябва да вземем всичко. Много е строг този байом, много е леден, много е пещерен, ако мога така да се израза, защото е просто много студено в тази пещера и температурите са минус 21 градуса, така че мога да си представите за какво говоря. Така, до сега не съм виждал, о боже, това е, не мога повярвам какво виждаме, това е кучешкият паяк. О боже! А не! Той в момента използва хипноза върху мен. Обаче аз няма да се фана. Аз няма да се фана. Аз съм умен. Ще го победа. Yes! Трябва да сте много внимателни, когато се биете с такива паяци, защото те ще ви смучат кръвта. Не наистина, обаче ще ви отроват. Така, тук имаме два пъта. Път надолу и път нагоре. Винаги отиваме надолу, защото надолу са голямите готини неща, като крипарите. Сега не съм сигурен какво трябва да предприемем при тези действия крипър във вода, обаче съм сигурен, че ако стоя във водата е така. И си удрам най-нормално. То няма да експлодира. Окей, експлодира, обаче не ми направи демидж. Не ме удари. Защо ли? Защото съм Индиана Спарко! И си права това, което права за ваше развлечение. И защото няма какво прав нас. Нямам кабелна, така че да. Взимаме този айрон и продължавам напред. Мисля, че тези пещери са се формирали преди 3 милиона години, когато Джизъс е направил онези дървета. Защото просто такива пещери, такива полезни изкопаеми няма как да се формират. Поне така разбрах в част по география. Няма значение, защото намерихме въглен. Yes. Този въглен е използван и за нефт и за украса, защото нефтът, както всеки знае, се ползва за газ на колите. А газът на колите става страхотен сос. Не знам изобщо за какво говоря. Сигурно, защото е много студено и си измислям неща, за да ви е по-интересно, обаче няма никакво значение. Така. Взимаме този въглен и ще продължим напред. Аре бе! Това няма да е безкрайен въглен, всъщност ще мина от тук. Ноп, няма да мина от тук. Ще мина от... не. Добре, експлорвахме долната част. Сега да отиваме в горната част. Така. Ето го водопадът. Водопадът ме кен... не, няма да го казвам. Това е човек срещу Майнкрафт, няма да се лигава, това е доста сериозно. Защото предполагам, че централата се чуди къде съм.
Има ли връзка с централата? Ало, централа! Централа, тук сме! Централа, виждате ли къде съм? Виждаме, от Международната космическа станция предаваме на живо по BG Creatures TV. Виждате ли какъв паяк се бие в момента? Виждаме, виждаме. Колегата ЗЗФ-за го няма. ЗЗФ-за защо го няма? Напил се. Добре. Можете ли да ми кажете точно в каква пещера се намирам? Намирате се в тъмна пещера. Охо, вие сте пуснали креатив мода, няма значение. Добре, това беше централата от Международната станция на НАСА. Не, те са даже по-велики от НАСА. Добре. Мисля, че експорнахме всичко. В следващия епизод ще си направя лък. Скопки сега. Защото имам 3 клечки. Така, 1, 2, 3. Разбира се, че не мога да видите какво правя. Но си направих току-що един лък. И в следващия епизод ще ви покажа как да оцелете след планини и такива разни неща, защото правя това, което правя, да ви забавлявам, и камерджията ми лети, защото е наследник на Джизус. Така, това беше всичко от нас. До чуване!